момченцето ми. Моето смело малко момче. Трябва да си честен, смел и самоотвержен. Така ще се превърнеш в истинско момче. Стани, Пинокио. Татко! Защо плачеш, татко? Защото си мъртъв, Пинокио. Не! Ето ме! Да, мъртъв си. Лягай сега. Татко, аз съм жив, виж! И съм истински. Аз съм истинско момче! Ти си жив и вече си истинско момче. Ей, ура! Моето момче! Хайде да празнуваме! Маестро, музика! Ето, в такъв момент дойдох и първия път. Благодаря, милейди. Той заслужи да бъде истинско момче. Вие бяхте толкова добра. Вау! Вижте ме! Хо-хо-хо! Медал за съвест. От чисто злато. О, толкова съм горд. Щом мечтаеш от сърце, там под звезда